Наричат я най-строго пазената тайна в света. Корените й прозират в древните свещени писания. За нея има митове, легенди, песни, скулптури и картини. Но коя е тя? Коя е тайната? Нарича се Лилит, първата жена. Енигмата около съществуването на друга жена преди Ева започва още в Библията, където се казва, че Господ Бог създава мъжът и жената по своя образ и подобие, а малко по-късно отново създава Ева от реброто на Адам. В опит да бъдат обяснени несъответствията в Стария завет, идва свещената еврейска книга Кабала. Всъщност там за пръв път на глас се споменава името на Лилит. Историята разказва, че тя била създадена равна на Адам. Била вироглава и опърничева. И естествено не смятала Адам за изключителен капацитет, а постоянно му противоречала. Адам толкова се ядосал, че Лилит била изхвърлена от райската градина. Когато Бог видял колко е самотен Адам, създал от реброто му една кротка и мила женица, наречена Ева. Какво станало с Лилит? Ами, всички много искали да бъде забравена, защото на кому е нужна непокорна жена. Данните за Лилит не само били добре скрити, ами и там, където било невъзможно да бъде заличена и се приписвали чудовищни качества. Всъщност, Лилит е първия образ на Луцифер. Отначало дяволът бил жена. Само заради това, че жена не може да бъде толкова силна и безскрупулна, лека по лека красивите женски черти се превърнали в мъжки. Ето сега пак ще излязат виновни за всичко. Включително и за дявола. Сега казваме добре дошли на психолога Ирина Недялкова и Мис Плеймейт 2012, която е студент по психология Силвия Бахати. Добре дошли, уважаеми дами. Добре завари. Интересна тема. Аз съм малцинство в тази компания, но ви предлагам да започнем оттам. Силвия, понеже сега ти си актуална дама и честита титла, благодаря. Случвало ли ти се? Около теб има красиви мъже. Обикновено е прието, че плеймейките ги издържат добре изглеждащи, по-силни господа с добри финансови условия. Да. В твоя случай за какво става въпрос? В моя случай аз сама се издържам. Все още? Да, все още и мисля така да бъде и занапред. Плащала ли си сметки на кавалери, с които си била? Плащала съм, да. Да? Плащала съм. И за тебе това е окей? Да, мисля, че трябва да има някакво равенство. Тук сега много хора не ти вярват, нали? Да, защото, смисъл, аз по-скоро в най-добрия случай, както в Америка, ако излезем двамата на една вечеря, аз си плащам моето, ти си плащаш твоето, но чак пък да ме черпиш. Разбира се, на първа среща не бих платила сметката и то от гледна точка да не обидя мъжа и да го поставя в неудобна ситуация, но в друга ситуация бих я платила. Това е защото си така възпитана, защото в такава компания се движиш, в която жените категорично не позволяват на мъжете да им плащат, или просто защото така се случва? Не е категорично, но просто аз съм свикнала да бъда самостоятелна, да не разчитам на мъжете. И не мисля, че има нещо лошо в това жената да плати сметката. Добре, но ако аз те свалям и искам да ти направя впечатление и те вода на някакви места, искам да платя сметките, нали няма да стигнем до бой? Не, както казах, за първа среща и когато мъжът иска по някакъв начин така да се доказва, бих го оставила. Твоите приятелки как са? Предполагам, че са атрактивни дами като теб. Кой им плаща? Различно. Има някои, които са на мнение, че мъжът трябва да плаща сметката, но други предпочитат или да си я делят, или също биха платили сметката. Да погледнем вече, и двете сте психолози, да погледнем вече от професионалната гледна точка. Вие сте с повече опит. Как работи женската психология, когато някой кавалер иска да плати, но дамата категорично отказва? Ако дамата е истинска жена, би трябвало да усети, че всеки мъж, това е биологичен факт, има нужда от мотивация. Той има нужда от висока самооценка.
И ако му позволиш да ти направи услуга, негова самооценка се вдига. И фактически ти му правиш услуга по този начин също, така че вие сте квит. Въпросът е какво се случва с мъжа, когато е поставен в положението, в което, примерно, жената носи основния доход в семейството, каквото твърдят статистиците, че все по-често се случва в българските домакинства. Да. И как се отразява това на отношенията в двойката? Ако този мъж не е предразположен да се реализира вкъщи, защото има мъже, които имат големи способности към това, но те са малцинство, естествено. И, какво имате предвид да се реализира вкъщи? Ами, човек, който има нагласа да готви, например, на семейството, да гледа деца, или да прави нещо, което може да прави вкъщи, едновременно помагайки, нали, за нормални домакински неща. Но това са малко такива мъже. И ако човек иска и има способности да се реализира отвън, това, че той не може да го направи, а в България това по-скоро, може би, не заради желанието на мъжете да не се реализират, а заради условия, които... Факт, липсата на подходяща работа, на добро заплащане. Да. Много често дамите до нас получават повече пари, отколкото ние. И когато жената по една или друга причина успява да си намери такова работно място, обикновено това води към много дълбоки проблеми в семейството, които не започват изведнъж, но лека по лека се натрупват и много често пропукват семейството. Съвети ли към нас, мъжете, какво да правим, ако съпругата ни изкарва повече пари, просто защото такава е ситуацията? Преди аз съм изкарвал повече, днес тя изкарва повече от мен. В никакъв случай да не изпадат в депресия и да не спират да правят опити да намерят това, което наистина е достойно място за тях. Наистина ли само професионалната реализация и изкарването на повече или по-малко пари е мотивацията за рухването и охлаждането на едни много лични взаимоотношения? Ами, това нещо се базира все пак върху едни много дълбоки неща. Това е разлика между мъжкото и женското биологично начало. Природата ни създаде различни, за да можем да взаимодействаме заедно. Вие знаете, когато купувате един сложен уред, в който сложени много функции, този уред много често се чупи по-бързо, отколкото уред с една функция. Абсолютно същото и при хората. Ако природа би имала в предвид, че би могло, например, жената да се реализира като мъж, тя би направила само един субект. Но тя разделя тези функции и това разделяне в джендърните признаци по принцип описано вече, изучено. Това, че мъжът може по-добре да се концентрира в изпълнение на една задача и за това той я изпълнява по-добре. Това, че жена може по-добре да намира тенденции, защото тя наблюдава няколко процеса и мисловните й процеси вървят успоредно, а при мъжа обикновено това е един качествен процес и това подсказва много. Да попитаме нещо. Дай си ти, аз след това на мен ми е любопитно, ти колко време си с човека до теб? Разбрахме, че имаш постоянна връзка. Да, имам. От 1 година сме заедно. И живеете заедно? Но не живеем все още заедно. Аха, това е много важно. Тоест, вие на този етап нямате общ бюджет и примерно да можеш да ни кажеш каква част от приноса е твой и каква негов. Нямаме общ бюджет, но, например, когато излизаме на ресторант и на заведения, винаги се редуваме в плащането на сметката, например, и без значение кой изкарва повече и така нататък. Добре, а мислиш ли, че би могла дългогодишно, т.е. в дълъг период от време да имаш връзка с човека, който финансово по-скоро е зависим от тебе? Т.е. ти си човека, който изкарва повече пари в двойката? Много зависи от ситуацията. Дали аз съм човек, който изкарва повече или той дали въобще изкарва нещо. Ако той се старае да се реализира... Би ли била такъв мъж въобще? Да, бих, ако той прави всичко по силите си и се старае да се реализира. Имаме въпрос във Фейсбук, който е към теб, но ти, понеже в момента си носителка на короната Мис Плеймейт, наша зрителка пита каква е заплатата на Мис Плеймейт. Тоест, можеш ли да си позволиш ти да издържаш кавалер, който, примерно, не е достатъчно хипотетично, предполагам, че твоето гадже си изкарва достатъчно, но, примерно, ако човека до теб не изкарва достатъчно пари, може ли една плеймейтка да го издържа такъв човек? Плеймейт не е професия.
Това е важно уточнение. И няма заплата. Все пак няма заплата, да, А с това какво е си титла. издържаш? Различни проекти като модел, предполагам. Да, работя като модел. Също така танцувам шоуто на Биляна Йотовска Secret Garden. Оттам получавам доходите си, които са достатъчни да издържам себе си на този етап. Но не и да поемеш и другата издръжка. Да, не мисля, че мога да издържам семейство като цяло, но... А поне гадже до теб? Чак да го издържам, не мисля. От какво зависи, според вас двете, тази равнопоставеност в отношенията между мъжа и жената, независимо кой колко изкарва? Тъй като това никога не е даденост. Днеска аз изкарвам повече, утре си повече. Ако може аз да кажа, че това зависи от първите 7 години на възпитание в семейството. Ако мъжът сформиран като човек, който поема отговорности не само за себе си и за своето подсигуряване, но и както така се полага в природа, за подсигуряване на своето семейство. Тогава той просто няма да позволи на една жена да доминира в това отношение, защото това като лично ще го разбива. Той ще губи смисъл за живота. На тебе случва ли се? Един психолог е казал, че проблемът на мъжа е в неговия аз и в това да се доказва като сила. Проблема на жената е в нейното задоволяване, страха дали ще бъде задоволена от мъжа. И този психолог, става въпрос за Ерих Фром, той казва, че такива личности, които се поддават на тия страхове, са невротични личности. Така че това би трябвало да бъде потискано. Аз бих предложила друг подход, не потискването, а насочване. Нека мъжете да се насочват към своята природна роля. Тяхната природна роля е извън семейството. Нека жената да се насочи към своята природна роля вътре в семейството, реализирайки успоредно в рамките на определено количество години, не толкова активно своето професионално развитие, защото когато ние не успяваме да създадем семейство, ние не сме щастливи. Когато ние не успяваме да възпитаем децата и да ги научим на това, на което е необходимо, а първите години жената се занимава с това основно, ние пак не сме щастливи, защото тези деца израстат нещастни. Ти виждаш ли се в тази природна роля, за която Ирина Недева говори? Да, виждам се, защо не. Всяка жена... Близка перспектива. Това един Господ знае, дали ще е близка или далечна, но разбира се, всяка една жена трябва да играе своята природна роля. Но... Мислила ли си за тези неща? Защото до един момент те стоят теоретично напред във времето. Въпросът е, започна ли си вече да се замисляш за това, дали би искала да имаш семейство, деца? Замислям се, но принципно казва, че най-добрата възраст за една жена да стане майка е около 28-30 годишна възраст. Да, имам време и на първо място гледам в развитието на своята кариера в момента. Била ли си с комплексиран мъж? Защото аз, ако съм ти гаже, така леко бих комплексиран. Ти изкарваш пари, участваш в шоу, в момента си мис Playmate и така нататък. И сигурно бих бил доста смачкан до теб, ако не съм в твоята позиция. Да, до някъде има някакво така потискане на мъжете. Около теб. От моя страна, да, но това до някъде ги амбицира. След короната мис Playmate или преди това още? И преди това. Амбицира ги в смисъл? Амбицира ги за тяхното развитие, да се доказват и да бъдат така по-на ниво. Не мога да не те питам, особено след титлата, неприлични предложения би трябвало да са се удвоили или утроили. Не бих казала неприлични предложения. Нямам подобни, тъй като аз пазя някаква такава дистанция. Да. Гаджето ти ревниво ли? Не е ревниво. Въпреки че нормално е да има доза ревност от цялото това внимание към мен, но като цяло той ме разбира и... Беше ли на конкурса? Не можа да присъства. Не можа или не поиска, че ще му дойде в повече от ревност? Не можа, тъй като не беше в страната. Това е шега. И накрая, уважаеми дами, накрая на нашия разговор, да ви попитам наистина кратко. Самочувствието на жената, пък и на мъжа, зависи от какво? Ако искате аз да започна, самочувствието на мъжа зависи повече от неговата професионална реализация. Самочувствието на жената, според мое наблюдение като психотерапевт и психолог, зависи повече от нейната семейна реализация. При теб как? Аз съм съгласна с това. И ще добавиш нещо или? Ще добавя, че мъжете не трябва да се комплексират, така да кажем, от
професионалните реализации на жената. Тя не изземва тяхната роля и трябва да има просто някакво равенство. И най-добре е всеки да си плаща сметката или поне ние кавалерите да плащаме понякога, ако дамите ни харесват.